Да се запише, да се успокоим. Дишваме през носа, издишваме през устата. Практиката, която ще направим, ще е за женствеността, за отключването на нашето сърце, за любовта. И тук Евдокия ще е представител на групата, което, което не означава, че Евдокия работи за себе си. Евдокия работи за всички вас, както и вие. В смисъл, че тя просто работи както за нея, така и за вас. Но тя ще ми предава информацията от вас, къде са напреженията и какво се случва с вас на тази тема. За тези от вас, които присъстват за първи път, които присъствате, просто си отпуснете, изключете съзнанието, просто искам да затворите очите, вдишваме през носа, издишваме през устата, искам да сте в пълен покой, тук да успокоим тялото и започваме да прозяванията са нормални. Напълно. Порезяванията са нормални, да ви сълзят очите е нормално, да имате стягане в гърците, да ви пресъхне гърлото, да не можете да говорите. Ти пример даваш. Примерно, ма не направо ми да ви пресъхне гърлото, да искате да кажете, да ви заглъхнат ушите. Всичко това е просто чистене в практиката и тази практика няма да бъде лесна. Нещо, още от сега започнахме. Явно това със сърцето ще бъде, да, Не сме дълбоко. поставили намерението като цяло, просто казах темата каква ще е. Тук просто искам да вдишвате и да издишвате и просто да усещате и да чувствате. Вдокия ще е проводник за вас, т.е. тя ще ми предава това, което се случва с вас, вашите блокажи, къде се намират, кой му тежи главата, на кой гърлото, гърдите. Ох, не спирам да се прозявам и аз. Да, Танчо е нормално. А, Ще ви споделя и след това и нещо много интересно. Надявам се всички вие да останете до края на практиката. Позволете си го, да си го подарите това за вас. И ще ви споделя нещо, което забравих да ви споделя в началото. Дишваме и издишваме. Просто искам да затворите очи, да се успокоите. Просто дишаме. Дишваме през носа, издишваме през устата. Искам да усещате и да изчистим съзнанието, да няма никакви мисли в нас, да няма. Просто да се пуснете и да се потънете във вас. Потопете се, изключете съзнанието и просто дишайте и усещайте какво чувствате, какво се случва със сърцето ви. Аз имам и напрежение в главата, трудно преглъщам. Евдокия, ще споделиш ли нещо за групата? Момент. Главата е тук пред. Там боли със сигурност много. Леко стягане в гърдите, леко неразположение в матката и много сълзене на очите. Усеща се тежка, като тежест, като енергия. Когато имаме тук отпред на челото блокаж, тежест, напрежение, това е, че ние не си позволяваме да видим нещо. Пуснали сме си, както се казва, пердето. Знаем истината, но не искаме да си я признаем и просто си отместваме фокуса някъде другаде.
в това също сме виртуози. Знаем кое е най-доброто за нас или това, което трябва да се откажем от него и въпреки всичко продължаваме да действаме по един и същи начин. Много неизказано има тук. Много премълчано, много неизказано, преглътнато. А, органите ни, женските, където сме засегнали, там е чувството за вина, там е срама, там е всичко това, което работи в нас. Така че тук намерението ни за тази среща, как го усещаш, Еви? Ах. Аз се отпускам, доверявам се и си позволявам да живея през любовта и с лекота да проявявам своята женска енергия. Направо ми дойде текста. Добре. Единственото нещо, което искам от вас е да те са затворени очи, дланите в изправена позиция, да няма изгървания, прегървания и такива недобри пози. И просто вдишайте. Дишаме през носа и издишаме през устата. Евдокия повтаря след мен. Евдокия повтаря след мен. Вие повтаряте или с Евдокия, или след Евдокия, както го усещате. Тук няма значение. Дишваме, издишваме. Аз съм чисто съзнание тук и сега. Аз съм с чисто съзнание тук и сега И напълно се доверявам и напълно се доверявам на процеса, на процеса, на информацията, на информацията, която идва при мен под една или друга форма, която идва при мен под една или друга форма, на енергията, на енергията, на полето. на полето. И моето намерение за тази сесия И моето намерение за тази сесия е аз да се отпусна, аз да се отпусна, да се доверя да се доверя и да си позволя и да си позволя да живея в лекота, да живея в лекота, любов любов, радост радост и през моята женска енергия и през моята женска енергия. да сбъдвам и да случвам с лекота. Да сбъдвам и да случвам с лекота. Дишайте, издишайте. Аз приемам и признавам Аз приемам и признавам тази част в мен, тази част в мен, която не обича себе си, която не обича себе си, която се заблуждава, която се заблуждава, която живее с вината, която живее с вината, с обидата, с обидата, с голямото его. с голямото его. Дишайте, издишайте. Която не си позволява
която не си позволява да пусне контрола, да пусне контрола, критиката критиката и перфекционизма. и перфекционизма. Дишайте, издишайте. И аз на тази своя част ти давам място. И аз на тази своя част ти давам място. Аз приемам и признавам, Аз приемам и признавам, че в моето семейство, че в моето семейство, род и система род и система и в моите прераждания и в моите прераждания жените не са успявали жените не са успявали да заявят себе си. да заявят себе си. Не са можели да говорят, Не са можели да говорят, да споделят, да споделят, да изказват мнение. да изказват мнение И са живяли единствено и само и са живяли единствено и само заради другите. заради другите, Да обгрижват да обгрижват другите, другите, но не и себе си. но не и себе си. Те са били на последно място. Те са били на последно място. Дишайте, издишайте. И аз на всички тях им давам място. И аз на всички тях им давам място. Аз приемам и признавам Аз приемам и признавам всички тези в моето семейство, всички тези в моето семейство, род и система род и система и в моите прераждания, и в моите прераждания, които са давали живота си, които са давали живота си, за да спасят другите. за да спасят другите. Дишайте, издишайте. Които са жертвали себе си Които са жертвали себе си в името на друг. в името на друг. Дишайте, издишайте. И те така са губили живота си, И те така са губили живота си и семействата им са губили тях. и семействата им са губили тях. И аз на всички тях им давам място. И аз на всички тях им давам място. Дишайте, издишайте. Аз приемам и признавам Аз приемам и признавам и всички тези жени и всички тези жени в моето семейство, род и система в моето семейство, род и система и в моите прераждания, и в моите прераждания, които са живяли в самота, които са живяли в самота, нещастни, нещастни, без любов без любов и разбиране. и разбиране, Дишайте, издишайте. Които не са успявали които не са успявали по една или друга причина по една или друга причина да намерят правилния партньор за тях. да намерят правилния партньор за тях. Дишайте, издишайте. И аз на всички тях им давам място. И аз на всички тях им давам място. И аз сега разбирам и осъзнавам, И аз сега разбирам и осъзнавам как пренасям в моя живот
Как пренасям в моя живот. От всички тези неща по-малко. От всички тези неща по-малко. И как те не са мои. И как те не са мои. Дишайте и издишайте. Това са програми, Това са програми, лоялности и сценарии, лоялности и сценарии, които аз придобивам тук и сега. които аз придобивам тук и сега. Аз ги приемам. Аз ги приемам Дишайте и издишайте. Като част от мен. като част от мен, Но аз тук и сега заявявам, но аз тук и сега заявявам, че съм готова да се освободя съм готова да се освободя и да ги отменя и да ги отменя във всички времена и пространства във всички времена и пространства и на всички езици, и на всички езици, защото те не ми служат, защото те не ми служат. те не ми помагат Те не ми помагат и те не са мои. и те не са мои. Това не съм аз. Това не съм аз. Дишайте и издишайте. Аз си разрешавам и си позволявам Аз си разрешавам и си позволявам тук и сега тук и сега да отменя във всички времена и пространства да отменя във всички времена и пространства ти езици, и на всички езици, да изцеля себе си да изцеля себе си до абсолютен предел, до абсолютен предел, по безвреден за всички начин, по безвреден за всички начин, на всички нива, поднива, на всички нива, поднива, тела, слоеве, тела, слоеве, подслоеве и диапазони. подслоеве и диапазони. И тук и сега аз изтеглям, И тук и сега аз изтеглям, изваждам изваждам и изпращам и изпращам за преработка и трансформация за преработка и трансформация всички тези тежести, всички тези тежести, негативни програми, негативни програми, лоялности лоялности и сценарии и сценарии и ги изпращам и ги изпращам полезни за мирозданието, в полезни за мирозданието вещества и енергии. вещества и енергии. Дишайте, издишайте. Как се чувстваш? Горната част на гърба ми е много стегнат. Усещах допреди малко страшно стягане в гърдите и въобще целият торс сега е малко по-свободно. И в стомаха имам болки. Някой от дамите, ако иска да сподели нещо, не Болки продължава. усещах аз единствено и само отзад в малко над тила и преместване болката зад ушите. За стягане на гърдите беше моментно и съвсем леко. Добре. Тя ще се мести през цялото време. Тя няма да остава на едно място, в зависимост от това какво изричате и какво изказвате. Така че на всяко изречение, което ви извибрира на вас, то ще ви се покаже в различна част на тялото, в зависимост от блокажа. Добре, Аз имах сълзене на очите. нормално, чисти. Прозяването, сълзенето, Танче, ти много добре знаеш. Всичко това, Бойче, ти успяваш ли да се прозяваш или не? Да, при мен това е, може да се каже, когато и сама се опитвам във времето да се моля, да се освобождавам, да се зареждам. Нали, под молитва е точно това, да изпратя своята енергия. Непрекъснато сълзене на очи. Ето сега усещаш, нали, моята енергия в случая. И
По този начин сълзене научи и прозяване. Добре. Но има го през целия този процес. Добре. Понеже ти е за първи път, затова питам просто дали Да. си успяла. Браво, чудесно. Добре, продължаваме нататък. Пускаме се отново. Аз приемам и признавам Аз приемам и признавам тази част в мен, тази част в мен, която не желае която не желае да се освободи да се освободи от всички страдания от всички страдания и нещастия през своя живот. и нещастия през своя живот. Дишайте и издишайте. Която е заключила и е блокирала Която е заключила и е блокирала всичко това всичко това в своето сърце. в своето сърце. Дишайте и издишайте. И изпитва огромни страхове И изпитва огромни страхове да се отключи и отвори пак да се отключи и отвори пак за себе си, за себе си, за хората, за хората, за живота за живота и за светлината. и за светлината. Дишайте и издишайте. И аз на тази своя личност И аз на тази своя личност също и давам място. също и давам място. И аз приемам и признавам, И аз приемам и признавам, че аз сега осъзнах, че аз сега осъзнах, че аз не искам да живея повече така. че аз не искам да живея повече така. Това не е моя живот. Това не е моя живот. Това не съм аз. Това не съм аз. Дишайте и издишайте. И аз съм готова И аз съм готова да пусна тези страхове, да пусна тези страхове, за да мога за да мога да отключа своето сърце да отключа своето сърце и да покажа своята същност, и да покажа своята същност. да заобичам себе си, Да заобичам себе си, така както аз заслужавам, така както аз заслужавам. за да могат и другите За да могат и другите да ме обичат така. да ме обичат така. Дишайте и издишайте. Аз си разрешавам и си позволявам Аз си разрешавам и си позволявам и отменям и отменям във всички времена и пространства във всички времена и пространства всички мои страхове, всички мои страхове. страха да ме наранят, Страха да ме наранят, страха да бъда използвана, страха да бъда използвана, страха да бъда пренебрегната, страха да бъда пренебрегната, да се проваля, да се проваля, да не успея, да не успея, страх от неодобрение. страх от неодобрение. Дишайте и издишайте. Страх от загуба, Страх от загуба, страх от самота, страх от самота, страх от несподелена любов, страх от несподелена любов, страх от изоставяне, страх от изоставяне, страх от изневяра страх от изневяра и недоверие в мен и недоверие в мен и в околните. и в околните.
И аз тук и сега И аз тук и сега изцелявам себе си. изцелявам себе си. Очиствам се до абсолютен предел. Очиствам се до абсолютен предел И изтеглям, изваждам и изтеглям, изваждам и изпращам за преработка и трансформация и изпращам за преработка и трансформация в полезни за мирозданието вещества и енергии. полезни за мирозданието вещества и енергии. Дишайте и издишайте. Къде усещаш блокаж в момента? Някъде слънчев сплит е най-силно. В Добре. тази зона. Добре. Дишайте и издишайте. Сега искам всяка една от вас да се върне назад във времето. Просто се върнете там, където подсъзнанието ще ви отведе. Там, където сте били щастливи. Когато сте били най-щастливи. Кога е това? Върнете се там и искам да видите себе си в цялата си същност. Светлината в очите ви, усмивката, щастието, красотата във вас. Кога за последно бяхте щастливи? Къде е разковничето? Кое ви накара да заключите себе си? И искам да застанете пред тази личност, която сте били щастливата, красивата, сияещата, с тази си личност, която сте в момента. Просто застанете пред нея, като едно огледало. Преди и след. Какво виждате? Коя личност харесвате повече? Бъдете честни с вас. Бъдете искрени. Усетете какво е да сте наистина с отворено сърце, любящи, щастливи, енергични, красиви. Кое е това, което предпочитате? Да останете така затворени и занапред? Или искате това щастие и тази радост, която сте изпитвали някога преди време? Когато сте били с огромно сърце и любов и сте живяли по този начин. Дишайте, издишайте и повтаряйте след мен. Аз знам, че вътре в мен Аз знам, че вътре в мен живее все още тази личност, живее все още тази личност, която знаеш как да обича себе си, която знаеш как да обича себе си, как да се грижи за себе си, как да се грижи за себе си, как да се уважава, как да се уважава, да случва и да сбъдва да случва и да сбъдва през радостта и любовта, през радостта и любовта, с лекота в живота си. с лекота в живота си.
Дишайте, издишайте. Аз обичам тази личност. Аз обичам тази личност. И аз знам, че мога да си я върна. И аз знам, че мога да си я върна. Аз знам, че тя ми принадлежи. Аз знам, че тя ми принадлежи. И тя е част от мен. И тя е част от мен. И аз тук и сега осъзнавам, И аз тук и сега осъзнавам, че аз искам на тази личност че аз искам на тази личност да й дам място, да й дам място, почетно в моя живот. почетно в моя живот. От днес нататък. От днес нататък. Дишайте, издишайте. И аз тук и сега И аз тук и сега си разрешавам и си позволявам си разрешавам и си позволявам да приема моята личност тук и сега, да приема моята личност тук и сега, която съм в момента. която съм в момента. Аз я обичам, Аз я обичам, но желая но желая да върна и да дам превес да върна и да дам превес на моята друга част в мен, на моята друга част в мен, която е щастлива, която е щастлива, която знае как да обича себе си, която знае как да обича себе си, усеща, чувства, усеща, чувства, обича обича с огромно сърце с огромно сърце и раздава тази чиста любов и раздава тази чиста любов на себе си на себе си и на хората около нея, и на хората около нея, без да се страхува, без да се страхува, без да се пази, без да се пази, защото тя е силата. защото тя е силата, Тя е мощта тя е мощта и няма кой и няма кой да й навреди. да й навреди. Дишайте, издишайте. И аз на тази своя личност, И аз на тази своя личност, тук и сега й давам превес тук и сега й давам превес и искам прошка и искам прошка за това, че я затворих, за това, че я затворих, че я заключих дълбоко в себе си. че я заключих дълбоко в себе си. Така загубих и аз себе си. Така загубих и аз себе си. Дишайте, издишайте. Аз си разрешавам и си позволявам Аз си разрешавам и си позволявам да простя на себе си тук и сега, да простя на себе си тук и сега, че се поддадох че се поддадох на тези негативни програми, на тези негативни програми, страхове, страхове, преживявания, преживявания, страдания страдания и нещастия. и нещастия И позволих и позволих да изгубя толкова време да изгубя толкова време да не обичам себе си да не обичам себе си и да затворя тая моя същност, и да затворя тази моя същност, която съм аз самата. която съм аз самата. Дишайте, издишайте. И аз благодаря от сърце, И аз благодаря от сърце, че сега си позволих да видя че сега си позволих да видя собствената си красота, собствената си красота, щастието и любовта, което съм носила някога. щастието и любовта, което съм носила някога. И сега разбирам, че то ми принадлежи. И сега разбирам, че то ми принадлежи. Аз не съм го загубила. Аз не съм го загубила. То е част от мен. То е част от мен.
То е мое и аз го заслужавам. То е мое и аз го заслужавам. Това е моята енергия. Това е моята енергия. Това е моето сърце. Това е моето сърце. И аз тук и сега заявявам, И аз тук и сега заявявам, че съм готова че съм готова да се слея с него, да се слея с него, да почувствам любовта, да почувствам любовта, радостта, щастието, радостта, щастието, светлината светлината в моя живот в моя живот и да заживея по този начин. и да заживея по този начин. И аз на всичко това давам време, място и пространство И аз на всичко това давам време, място и пространство за сътворение. за сътворение. Дишайте, издишайте. Аз си позволявам да видя Аз си позволявам да видя и почувствам връзката между себе си, и почувствам връзката между себе си, моята личност моята личност и възможността да бъда себе си и възможността да бъда себе си и да обичам себе си. и да обичам себе си. И на това давам пространство. И на това давам пространство. Дишайте, издишайте. Как се чувстваш? Как се чувства групата? Доста по-добре, честно казано. Има някакви малки остатъци, ама са нищо в сравнение с това, както започнахме. А вие как се чувствате? Супер. Не си. Този път не пътуваш. Заспа ли, само да те питам? Да, да, Заспа ли? да, на мен ми се доспа. Ах, моля Да, се. Спа. да. Не дей спа. Изчакай малко. Ще се Няма. будя пак. Добре. Добре, другите добре ли сте? Добре, вдишайте, издишайте. Аз си разрешавам и си позволявам Аз си разрешавам и си позволявам от днес нататък от днес нататък аз да чувствам, аз да чувствам, да виждам, да виждам, да усещам да усещам моите желания, моите желания, моите нужди моите нужди и моите действия и моите действия да са насочени да са насочени към мен към мен и след това към другите. и след това към другите. Аз си разрешавам и си позволявам Аз си разрешавам и си позволявам да обичам себе си, да обичам себе си, да отворя сърцето си, да отворя сърцето си, да изпитам тази огромна любов, да изпитам тази огромна любов, да отключа светлината в мен. да отключа светлината в мен Дишайте и издишайте. И да заживея през радостта и лекотата. и да заживея през радостта и лекотата. Да вярвам в себе си, Да вярвам в себе си, в живота, в живота, в процесите и в хората. в процесите и хората. И да знам, И да знам, че това, което се случва, че това, което се случва, е най-доброто за мен, е най-доброто за мен, защото моите действия защото моите действия са през радостта и любовта. са през радостта и любовта. Дишайте и издишайте. И аз на всичко това давам време, място и пространство И аз на всичко това давам време, място и пространство за сътворение.
за сътворение. И нека моята душа И нека моята душа вземе от тази сесия вземе от тази сесия толкова, колкото е необходимо. толкова, колкото й е необходимо. Дишайте и издишайте. Благодаря от сърце Благодаря от сърце за изцелението, за изцелението, за осъзнаванията за осъзнаванията и за информацията, която дойде при мен. и за информацията, която дойде при мен. И за тази сесия. И за тази сесия. Бавно и полека се върнете тук и сега, раздвижете крайниците, размърдайте се. Как се чувстваш? Добре? Женствено. Много добре. Добре се чувствам. Много благодаря. Между другото, само да кажа, не знам дали познавате или следвате, но аз следвам Трини Удуал, много известна личност в Англия. И качеството на това, което правите, ми наподобява на нейните сесии с нейният специалист. Защото тя прави също такива сесии. Не знам дали ги нарича квантови практики или тип медитация, но много ми напомнят на нейните неща. Така че мисля, че нивото е много, много Ти успя нагоре. ли да заспиш или не успя да заспиш? Не успях, но добре ми действа. Трябва да се чувствате улекотени. Тоест, ако Да. да сте освободили блокажите, които са се активирали в началото на сесията. Верчето, благодаря от сърце и аз. Верче, ти благодаря. Другите дами, добре ли сте? Определено на края на сесията се чувствах много по-добре, отколкото началото. То в началото, като тръгнахме, беше И аз не очаквах чак така. Голямо поразяване, голямо нещо. голямо прозяване, голямо нещо. А, Танчето, между другото, е от Unique Face Yoga и тя ще бъде четвъртия ден. Бонус е в програмата в женския маратон. Това е нейн ден. Тя ще даде нейния клас, нейната информация, как да се грижим за кожата си, какво да правим, какво да използваме, и упражненията, фейс йога упражненията, така че Танче, късно видях, че си ти Танче, понеже има много танчета. Да, късно се сетих, че си ти. Но четвъртия ден, който ви е допълнителен бонус към маратона, Ками благодаря и аз, Анджи благодаря, Верчето и тя благодари. Ками пита за маратона, какъв е този маратон и повече информация. Маратона ни стартира на 1 ноември в петък, както казах, ще използваме новолунието и фазите на Луната, естествено енергията. В този маратон ще работим изключително и изцяло за женската енергия, за отключването на сърцето. Ще работим, ще имаме много практики. Както казах, единия ви бонус към маратона, това са 20 личната ви сесия с мен, с картите на богините, с ваш въпрос. Естествено, имате лична квантова практика, където, т.е. квантова медитативна практика за отключване на женствеността, която ви е също бонус. Имате и още един ден бонус, четвърти с Unique Face Yoga, където ще имате Face Yoga клас и ще получим бонуси за това как да използваме и какво да използваме върху лицето си. Така че бонусите са много. Всички вие, които сте тук, е на цена от 77 лева този маратон, тридневен. Така че която желая от вас, може да се включи до утре на тази цена. Зойче, сега ще прочете какво пишеш. Както казах, в този маратон ще работим усилено с квантовите практики и ще работим за себе си.
Момичета, наистина сте уникални и толкова зареждащи. Благодаря от сърце. Деси, благодаря ти. Това означава сигурно, че си добре. Благодаря. Зойчето пише: в началото ме заболя гърба, прозявах се, смених позицията и мисля, че поспах малко. Абе, Зойче, къде ще спиш, бе? Ай, Зойче, опасно си. Че поне имаш тренинг, Зойче. Явно Да, темата е сериозна. само да ви кажа набързо, даже видях как Петър върти около мене махалото. Не знам дали съм сънувала или наистина беше Фобия така. имаш, фобия имаш. Аз въртях махалото, но аз не съм Петър. Де си пише, аз не страхвах през цялото време. Мили, да, и тази тема е изключително дълбока и изключително много неща има за дълбаене и за отработване. Това са наистина, както казахме, негативни програми, убеждения, родови лоялности, сценарии от наши прераждания, това, което си носим тук и сега в нашия живот. Наистина, това са неща, които имаме доста да си поработим и доста да си почистим. Нашето сърце не се отключва така. Андриана пише: Гери, моля те, запиши ме за маратона. Разбира се, Анди, много се радвам, че влизаш в него. А, и тук и тук просто си иска работа като всяко едно нещо. Не става с магическа пръчка. Тук се иска постоянство, иска се работа, подготвила съм много интересни практики. Ще има и така и с музичка, малко кундалини, да развихрим енергията по друг начин. Деси пита, аз също си хванах душата в ръце и си я милвах. Тя беше малко човече, много симпатична и друг път съм я виждала. Ами, това е, да. Това е истината. Не знам дали успяхте да се видите кога наистина сте били по вашия период на щастие. И а, но надявам се да сте успели да се намерите, защото разковничето е някъде там. Там е било след това и преломния момент, където всъщност ние ставаме другите и ние се заключваме. Еви, ако искаш да кажеш нещо. Аз искам да благодаря. Беше прекрасна практика. Много се радвам, че имахме възможност да говорим на тази важна тема. Ще се радвам пак да го направим. Ако имате въпроси, задавайте ги тук, на Гери, на мен, на кой където му е удобно, защото според мен е изключително важно наистина тук да поемем нашата отговорност от женска страна, от женска гледна точка и съответно да променим нещата, защото няма нужда да страдаме. Няма нужда да е трудно, няма нужда въобще да се мъчим и да живеем през това, през такава борба. Ние сме създадени, за да може да става всичко с лекота. И искам да ви кажа, че е възможно. Несъмнено. Тук говорим през нашия личен опит. Аз лично с ръка Аз на сърцето мога да го кажа. Евдокия също. Наистина говорим през нашия опит. Не е трудно. Това е просто да знаем правилните крачки напред и да го постигнем това, което желаем. Така че просто се доверете си на инстинкта ви, доверете си на усещанията ви, доверете си на това, което усещате. Ако го усещате и ви дърпа нещо, просто го направете. Това е вашето. Няма две мнения. Може да не разбирате, може да не знаете какво се случва, може да не знаете как се прави, може изобщо да не сте чували за някакви такива и методи, и някакви други там специалисти, ментори. Дърпа ли ви нещо енергийно някъде, то е вашето. Бъдете сигурни и то ще работи за вас, защото го усещате. Това е истината. Това е истината. Ками, ако желаеш, може да видиш линка за маратона в Телеграм групата